Готов ли си? Сега днес ще поговорим. Като тренирате, се получава стрес и да внимавате много. Не се форсирате бързо, защото ако много се форсирате, може да се получи обратен ефект. Да тренирате внимателно, концентрирано и спокойно. Не се форсирате бързо, така правите. Така не стават работи. Трябва бавничко, концентрирано и внимателно трениране. Защото нека да ви кажа, по време на тренировката пулс се дига страшно много. Кръвното също се дига много, така че внимавайте. И искам да ви кажа едно. Преди да почнете да тренирате, консултирайте с лекар, който да ви покаже нивата на кръвното налягане и на пулса. Дали вие ставате да тренирате или не ставате. Защото това нещо ще трябва да се гледа много внимателно. Има случаи на много хора, които са по време на тренировка получават инсулт и инфаркт, затова бъдете внимателни. Как тренирате. Тренировката е нещо хубаво, но е нож с две острета. Разбирате ли ме? Може да не пиете нищо, но прекомерните и големи натоварвания дигат нивата. Нивата ви се дигат. Енергийните нива ви се дигат, адреналина се дига, а когато много се дигне адреналина, той произвежда кортизол. Това е нещо, което ви го казвам кортизол, то е най-опасното нещо, защото той блокира всичко. Блокира кръвоносни съдове, блокира артерии, блокира вени и след като се блокират, тогава вече се изграждате наречения тромб. Този тромб почва да се движи и независимо къде ще спре, близо до сърцето или до мозъка, ако гръмни, получава се или инсулт, или инфаркт. Ако в сърцето се получава инфаркт, ако в мозъка се получава инсулт. Така че бъдете внимателни. Как тренирате? Никога с нервно напрежение. Никога с нервно напрежение и с нерви не се тренира. Защото може да се получи обратен ефект. Имам познат, който отиде да тренира с нерви и получи инсулт. Така че бъдете внимателни. Благодаря за вниманието. Така, внимавайте.